Сабри Боса! Братјата Мартин и Севгин, колегите Иво и Севгин, Мечо, Ташак, Севджан, Сабрихан, Сабри, Усейн Ага, Бошко Джамбаза, Озан директора, Дијан, Али плейбоја, Ајгјун Јакија, Ержо патрона. Поздрав од Сабри Боса за неговија екип. 20 години труд в Розендал. Вали грми, екипът върви. 20 успеха личи. Сабри Боса води, дава път и заедно стигнахме този връх. С този екип ще постигнем много. С този екип напред нагоре. Палет след палет, ден след ден, работата кипи, няма проблем. От склад до камион всичко върви, всеки си знае какво да върши. Дърво и труд, това е занаят. С ръце изграждаме истински свят. Не е просто работа, това е път. 20 години стабилен труд. Вали гърми, екипът върви. Палетите се редят, всичко лети. Сабри Боса гледа кой как върви. И труда на всеки се цени. С този екип ще постигнем много. С този екип бъдещето е наше.